днешното неделно Евангелие има няколко случаи, които са описани в Евангелията, как Господ изцелява парализирани хора. Тоест, думата разслабленец, църковно славянство означава парализиран човек, този, който не може да се движи. И действително, колко е лесно ние да ходим, колко лесно е ние да станем сутрин, да отидем навън. А представете си един човек, който не може да прави това. Някой, който е с много тежко неврологично заболяване. Той дори не може да се просегне, да си вземе вода. И можем да говорим дори, че този човек му оставя включително собственото му тяло. Това е една огромна самота. Освен, че не може да комуникира с останалите, а и собственото ти тяло да не може да изпълнява своите функции, защото ние общуваме чрез телата си. И ето такъв човек са донесли при Христос, буквално са го донесли. И вижте текста как говори, когато видя вярата на тези, които са донесли този човек, той му казва: прощавай ти се греховете, стани си, одай и ходи. Виждаме обаче фарисеите и тези, които са книжниците, които знаят закона, казват: кой е този, който може да прощава грехове? Това е съблазън за тях. И действително, какво е грехът? Ние знаем много често какво е карма, какво е чакра, какво е трансцендентно. Не знаем основни понятия в християнството. Какво е грях? Грехът не е морална категория. Грях е всичко, което ни отделя от Бога. Това е греха. И ако се върнем в това право време, ние можем да видим какво всъщност е греха. Когато Адам и Ева са били в рая, Бог им казал: от всички дървета може да ядете, но ако ядете от дървото за познаване на добро и зло, ако вкусите от него, ще умрете. И когато те, нарушавайки тази заповед, т.е. това е била заповед за общение с Бога, т.е. Адам и Ева да черпят своя живот от Бога, те са избрали да черпят своя живот от това дърво. Т.е. нарушаването на Божията заповед, която е грях, ги е докарало в състояние, те започват да умират и да се разболяват. Така и нашите болести, които ние носим в себе си, не са задължително резултат от лош начин на живот. Защото какво е виновно едно 3-месечно дете, което в момента е новооткрита епилепсия? Или какво е виновен някой, който носи гените на своите родители и има шанс да се разболее от онкологично заболяване? Разбира се, има грехове, които ние влияем върху здравето си. Ако злоупотребяваме с различни субстанции, с алкохол, то тялото ни започва да страда и се разболява. Но има болести, които не са в наша власт. И този човек, който е бил парализиран по някаква причина, то не е бил виновен за това си състояние. Всъщност греха е отделянето от Бога. И следователно, щом сме отделени от Бога, ние се разболяваме и умираме. И заради това е трябвало да дойде Христос, за да изцели това състояние. Да вземе човешката природа, която вече умира и е болна, за да я съедини със своята божествена природа, която е вечна. Тоест, ние отново сме се върнали, по-точно даже повече в единение, отколкото Адам и Ева в рая. И това става в църквата, чрез таинствата, чрез тялото и кръвта Христова. И вижте, прощаването на греховете е възстановяването на това единение с Бога. И този човек, който Бог му е казал: прощавай ти се греховете, е получил изцеление на тялото. Болестта обаче може да бъде наш голям приятел. Ако болестта в състоянието, в което сме, започнем да хвалим Бога, и тази болест ще бъде и за наше спасение и смирение. Тоест, болестта не винаги е враг на човека. Важно е обаче да сме с Бога. Важно е да познаваме истината. Истината е една и тя е личност. Пилат Понтийски е питал Христос: а що е истина?
като е мислил, че той е философ. Христос не му отговаря, защото въпросът е грешен. Пилат е трябвало да пита кой е истината, защото истината в този момент е стояла в плът пред него. И за тази истина са говорили пророците в Стария Завет, за тия, които Израел ги е убивал дори. И ето това, което се е случило с днес чествания пророк Илия, той е живял може би 600-700 години преди идването на Христос. И този човек, който още от раждането му баща му сънувал сън, как ангели го повиват с огън и го кърмят с огън. Този човек Илия е бил пророк. А пророк кой е? Пророк не е Ванга. Пророк е онзи, който знае Божията воля. Това е дефиницията за пророк, за пророчество. Израел се отделил от Бога и е започнал да служи на чужди богове, на Ваал, едно божество, което са извършвали човешки жертвоприношения, оргии и така нататък. Това е било божество, което е било фалшиво божество, било е идол. Да, обаче еврейският цар Ахав и неговата съпруга Езавел започнали да му се покланят. И целият народ се заразил от това нечестиво покланяне на Бог, който е измислен Бог. Езавел започнала да избива пророците и Бог казва на Илия да отиде на едно далечно място, пустинно място, близо до река Йордан, където започват да го хранят врани. Представете си Бог как се грижи за тия, които го обичат и искат да изграждат връзка с Него. И когато Бог му казва да отива после при една вдовица да живее, защото 3 години няма да вали дъжд и ще настане страшна суша в Израел, за да може Божия народ да се обърне отново към своя Бог, да загърби божествата, тогава да отива при една вдовица. Представете си, вдовиците на времето са били най-бедните, най-нищите в обществото. Тя имала син. И когато свети пророк Илия и казва: направи ми да ям, тя казва: има малко брашно, има малко зехтин на дъното на един съд, ще го направя и ще умрем. Буквално те са нямали нищо. Но Бог така прави, че това брашно и този елей, този зехтин непрестанно да се умножават. И 3 години те са се хранили именно от тази малка делвичка на дъното зехтин и това брашно. Синът на тази вдовица дори заболял и в един момент умрял. Такава сила Бог дал на свети пророк Илия, че той съживил сина на тази вдовица. Много е интересно, в Стария Завет той се прострял върху него 3 пъти и живота на това момче се върнал. Тогава Бог му казал да отива и да проповядва истинския Бог на евреите. Той отива при царя и му казва: дайте да пробваме, ще направим 2 жертвеника, ще положим телци и ако падне огън от небето и изгори жертвата, това е правилният Бог. Тогава жреците на Ваал, които били 400 души, започнали да се будат, защото кръвта е била част от култа, т.е. те изливали своята собствена кръв. Молили се Ваал да прати огън от небето и да изгори жертвеното животно, но защото Ваал не е Бог, не можел да го направи. Тогава свети пророк Илия казал да се изкопае ров около жертвата. Подредил 12 камъка, символ на 12-те израилеви колена, и се помолил, накарал ги да сложат вода, да посипят жертвата с вода, рова се напълнил с вода и когато се помолил, Господ пратил огън и изгорил жертвата. Тогава Илия избил тези жреци и Израел отново се върнал към почитането на истинския Бог.
Много е интересно как Илия вижда Бога на една планина Орив. Първо започва много силна буря, но Бог не бил в бурята. После огън, не бил в огъня и накрая бил тихия ветрец. Така и в нашия живот, когато има бури, когато има изкушения, трябва да знаем, че после ще видим Бога като тих ветрец, като полъх от Светия Дух и да не се отчаиваме от тези бури, от тези изкушения. Така че Илия е онзи, който възвестява Божията воля и е интересно при него, че той бива взет на небето с тяло в огнена колесница. И пророчествата са, че когато дойде Антихриста, този, който ще започне отново да гони църквата, пророк Илия ще дойде и ще умре мъченически за вярата. Ето, много хора от евреите са мислили, че Христос е пророк Илия. Дори на кръста са смятали, че вика Илия да дойде да го избави. Но трябва да знаете, че пророци сте и вие. Когато се кръщаваме, ние се кръщаваме и миропомазваме. Светото миро, което получил всеки един от вас, които сте тук, свещеника или епископа е помазал челото, очите, носа, устата, ушите, т.е. чувствата на човека, а на времето се промазвали само пророците, царете и свещениците. Така че и вие сте и царе, и пророци, и свещеници. Носете това пророчество, бъдете християни, защото без Бог няма живот. Всичко, което ни отделя от Бога е грях и без Него няма живот. Той има живот в себе си, има власт да изцерява, има власт да възкресява хора, които 4 дни са били в гроба, има власт и да възкръсне от мъртвите. Бог да ви благослови.